цялостната цяла Бистрица ги аплодира. Я ми кажете, кой празник беше съвсем наскоро? Я, ела да ми кажеш. Силно. Деня на детето. Деня на детето, разбира се. И коя дата беше това? Пак ти всичко знаеш. Макуин Светкавицата, истински голям мъж. Кажи сега датата. 1 юни. Прекрасни. Всички ли знаете, че е било 1 юни? Значи знаете и празници, така ли? Чудесно! Тези деца знаят празници. И я ги изпитайте дали знаят наистина, защото 1 юни беше скоро, но за другите може и да не знаят. Я, да видим сега. Аз ще ви подсказвам само по една-две думички, а вие ще показвате кой е празникът. На таблото. Боянчо. Каменчо. Хайде. Хайде. Айде се смей. Колко пъстри яйчица. Я да ги вкараш. Виждаш ли ги? Сега ли се мерите си поднажа? Какво ще седя? Айде, Боянчо, ела да помогнеш на брат. Марти, чакай, не стига.